Луис не е като другите деца. Сега той е на път да срещне приятели, също толкова чудати като него. Но как? Е, сега ще трябва да го сглобим наново. Те са истински? Ние ще те направим на пух и прах! Не, моля! Няма как да го направим! Но той не го знае! Наложме за една от тези релакси маси. Какво? Релакси масажни маси. Това е последният ви шанс. Остават само 13 масажни маси. Само 13? 12! Те са на специална мисия. А страхотните им сили ще причинят страхотни проблеми. Харесва ти така, нали? Аз натурче. Ама какво става тук? Спокойно, миличка. Хайде, почеш им отново. Тази година. О, не! Това е директорът! Хайде да го направим. На пух и прах! Да! Ние още не знаем как става това. Запознайте се с шантави нови приятели. Аз съм прислужницата! Не, аз съм прислужницата! И Елато. Защо ни трябваше да идваме на тази планета? На едно фантастично приключение. Луис! Няма да позволя на един суколадко да ми обърка плановете! Луис не е от качалка. Той е страхотен. Можеш ли да караш това нещо? Че кога съм те разочаровал? Луис и извънземните. Какво ще напишеш? Мак е голям смокьо! Какво? Я мяла тук! Скоро в кината от Профилмс.